Абсолвентите от 6-я випуск на факултета по дентална медицина в Медицинския университет Варна получиха дипломите си на тържествена промоция, която се състоя в фестивалния и конгресен център. Вече 10 години студентите по дентална медицина получават образование, което отговаря на най-високите национални и международни стандарти. Традициите и духа на нашата академична общност позволяват много мечти да се превърнат в реалност и на много лица да изгреят усмивки. Това каза в словото си пред младите хора и гостите на тържеството ректорът на университета, професор доктор Красимир Иванов. Скъпи абсолвенти, в дни като днешния, когато изричаме приветствие и благопожелания за успешна реализация по пътя напред, когато най-вълнуващите ви студентски преживявания са вече зад гърба ви, вие осъзнавате колко важна роля за изграждането на вашите личности има университетът. Той не е просто образователна институция, в която сте получили знания и сте формирали умения. Медицинския университет професор доктор Параскев Стоянов е вашата майсторска школа. Всички вие получихте тук ценни дарове. Това са личния опит и професионалните умения. На най-добрите преподаватели, които ще ви помагат да преминете пред трудностите и предизвикателствата по пътя напред. По традиция, абсолвентите положиха заедно Хипократовата клетва за вярност към професията, която се произнася от всички техни колеги по целия свят. Заклевам се, че по силите на знанията си ще върша всичко, в което се кълна. Заклевам се, че по силите на знанията си ще върша всичко, в което се кълна. Заклех се. Заклех се. Заклех се. Заклех се. Заклех се. Заклех се. Отличничката на випуск 2016 Антония Алексиева получи наградата на декана на факултета по дентална медицина за отличен успех и високи постижения в учебната и научната дейност, която е на името на професор доктор Славчо Давидов. Знаехме, че няма да е лесно, или поне си мислихме, че знаем, но винаги вярвахме, че си заслужава. И е точно така. Заслужаваха си и безсънните нощи, и дългите изпитни дни. Разочарованията дори. Защото след тях винаги следваха успехи и удовлетворение. На церемонията дипломите си за бъдещи зъболекари получиха и студентите от англоязичната програма в факултета по дентална медицина. Своят поздрав към абсолвентите отправи музикантът, дипломиран зъболекар Коце Токалки. На финала на тържествената промоция дипломантите бяха официално обявени за правоспособни магистри по дентална медицина. Съгласно правомощията, дадени ми от законите на Република България, в качеството ми на ректор на Медицинския университет Варна, обявявам абсолвентите от випуск 2016 за правоспособни лекари по дентална медицина. Шапки във въздуха!